Ети капели, нека правим днеска суши. Здравейте, скъпи приятели! Днес ще правим суши. Сега, от тези, които не знаят как се прави суши, си приготвят ето тези всички рецепти и си топкаме ръцете в нормална вода. Ето така. Оп. И си взимаме ориз за суши. Топкай ръцете. Може да търсите по така? магазини. Топни другата. Ще падаш. Аз много обичам Топни ръчичката. ориз. Ето така го разпръсквате навсякъде. Да няма залепени. Много обичам ориз за суши. Обичам суши. Обичам. Да. Много вкусно. Не искам аз.